Пространството е пълно с една мощна сила, с една разумна сила, върху ръцете на която се крепи не само нашата земя, но и всички останали светове. Има едно велико начало в света, което регулира живота, което осмисля и осветлява всички неща. Духът – това е първото проявление на Бога в света. Второто изявление на Бога – това е любовта. Любовта крепи Вселената. Всичко, което виждаме – звездни селения, слънца и планети – е проява и израз на любовта. Целият всемир в неговата целокупност, целият физически свят е проявена, материализирана любов. Всичко е светлина. Във Вселената всичко е разумно. Светлината показва, че в природата съществува разумност. Единен космически ритъм лежи в основата на живота. И това е творческият ритъм, създател на всичко. Той организира, претворява и гради. Под негово въздействие са се изградили и се проявяват хиляди форми около нас. Паневритмия означава велика всемирна хармония на движението. Целият живот е паневритмия. Паневритмия се нарича и тази красива музикална гимнастика, чието движения са извлечени от самата природа. Законите на паневритмичните движения са написани в целия всемир. Те са основани на дълбокото познаване на силите, действащи в човешкия организъм и цялото битие. Паневритмията внася живот, сила, радост и красота в човешката душа. Паневритмията е уникална българска система от упражнения, която е създадена преди около 70 години от учителя Петър Дънов. През първата половина на 20 век той открива в България духовна школа, изнася над 4000 беседи, създава музика и паневритмията. За нея той казва: паневритмията е наука, която хармонира физическите, духовните и умствените функции на човека. Тя е метод на разумните същества за самовъзпитание. Велик акт е пробуждането на висшето, божественото съзнание в човека. Всяко движение трябва да бъде израз на една свещена мисъл. Истински човек е онзи, на когото съзнанието е пробудено. Едно е нужно на човек – да се пробуди вътрешно. Когато в него се роди идеята за даване на възприетото, това е признак за пробуждане на съзнанието. Новото идва отвътре, не отвън. Движенията на ръцете в това упражнение изразяват мекота и примирение. Те учат човека да примирява противоречията в живота чрез мекия принцип. Упражнението означава мир, постигнат вътре в човека и вън от него. Миротворството
е божествен лъч, който излиза от дълбините на човешката душа. Истинският живот започва с даването, понеже тогава човек става проводник на божественото начало в себе си. Силният всякога дава. Ако малко даваш, малко получаваш. Ще даваш, за да се чистиш. Ще даваш, за да се подмладяваш, да растеш, да си здрав. Който обича, дава. Последователното вдигане на ръцете показва вечния път на живота, в който състоянията се сменят, страданията се редуват с радости, бедността с богатство. Идва сиромашия. Това е за ваше добро. Идват незгоди, идват болести. Това е за ваше добро. И доброто е за добро, и злото е за добро. Вдигането на ръцете тук означава приемане на новото, на това, което иде от божествения свят. А движението им надолу, до назад, говори, че с приемането старото се оставя назад в миналото. Това движение изразява събуждане в душата на копнеж към възвишеното. Това упражнение е за разрешаване на известни противоречия в мислите и чувствата. Движението на дясната ръка е свързано с мислите, а движението на лявата ръка с чувствата. Движението на ръката от гърдите е отваряне за новото, а връщането й обратно е затваряне на вратата на миналото, затваряне за старото. Това, което отваря, е настоящето. Когато обича, човек се отваря. Когото обичат, и той се отваря. Това упражнение символизира разкъсване на всичко онова, което те е спъвало. Свободата не е външен процес, а вътрешен. Истината ще ви направи свободни. Истинската свобода идва отвътре. Сам се съди човек, сам се ограничава. Това е то свободата на духа. Добрата постъпка прави човека вътрешно свободен. Щастлив е този, който живее добре и постъпва добре. За всеки човек има специално място в природата, в живота. Щом човек намери своето място в природата, ще има една малка радост. Тези движения изразяват радостта на душата, която се е здобила с освобождение. Това е тържество на свободата. Чистотата е необходима, за да се избегнат нещастията на земята. Спасението ви се крие в чистотата на вашето тяло, в чистотата на вашия ум и на вашето сърце. Това упражнение изразява правилния път за внасяне на чисти мисли, чувства и постъпки в живота на човека. За да бъдете здрави, весели, умни, учени, нужна ви е абсолютна чистота, физическа и духовна. Движението на ръцете в това упражнение
изразяват закона за придобиване на светлина, на знание, на стремеж за повдигане. Чисто сърце, светъл ум, обширна необятна душа и мощен дух. Това е веригата, с която можете да вържете злото и да бъдете свободни. Евера означава роден от слънцето. Нашата душа е божествена дъщеря, която е слязла от небето. Тя е най-красивата дъщеря на Бога. В нейното дихание ние живеем. Тук обръщането наляво е женският принцип – възприемане на любовта. Обръщането надясно – мъжкият принцип – възприемане на мъдростта. А движението напред, което последва всяко обръщане, това е движение към истината, което е подтик на нашия растеж, на умствения и целия прогрес. Когато душата взема участие във всяко действие на човека, той действие има смисъл, има сила. Душата има божествен произход. Тя прилича на един цар, който подписва. Тези актове, които душата подписва, имат стойност. Нашата душа е плод на Божията любов. Лъч от слънцето на любовта. Нагоре да полетим към небесния простор, с мир и любов и светлина, всичко расте в красота и ни носи мъдростта. Старото небе и старата земя са земя и небе на скръбта. Сега се създава ново небе и нова земя на радостта. Бъдете като разумни деца с весели сърца. Всяка материална частица си има полюси, както Земята. Между тези два полюса циркулират електрични и магнетични течения, които са изразени в това упражнение. То води към осъзнаване дейността на съграждащия принцип в природата и човека и внася хармония и ритъм в него.
Каквито са вашите мисли и чувства, такива ще бъдат и външните условия. Бог е дал във вашите ръце едно оръжие, с което да си помогнете. Хубавите мисли и чувства, които храним, те са, които привличат хората. Даже и от невидимия свят, нашите хубави мисли и желания привличат съществата, тъй както цветята ни привличат. Нашите мисли и чувства са тъй необходими, както плодните дръвчета, както цветята са необходими. С чувствата и мислите си градим бъдещето. Силата на човека е в мисълта. Тя е създала цялата Вселена. Тя е творчески принцип. Когато всички хора се обединят в своята мисъл, и невъзможното за тях става възможно. Първата работа на хората е да хармонизират мисълта си. При паневритмията мисълта се свързва с музиката и с движението. Чрез това движение се внася в организма ритъмът, който иде от областта на разумния свят, от света на правата, възвишена мисъл. Правата мисъл обновява и весели човек. Мислите и чувствата определят какво ще е положението ти в света, какви приятели ще имаш, здравето ти. Всичко зависи от мисълта. Не мислете, че някой може от само себе си да създаде мисъл. Хармоничната мисъл трябва да я привлечете от същества, които стоят много по-високо от вас. Същото се отнася и до чувствата. Мислите и чувствата определят какво ще е положението ти в света. Добрата мисъл е семе за добра постъпка. Добрата мисъл е божествена, възвишена, ясна, свободна. Думата Аум е свещена, останала от една възвишена култура. Аум, Амен, Амин, Ом е една и съща дума с много мощно въздействие, с много мощно значение. Целият всемир си служи с нея.
Ако често я произнасяте, дори и несъзнателно ще опитате силата й. Аумен, Амин съдържа всичко в себе си. Това упражнение изразява полетът на човешкия дух, вечния му устрем към висините. Изгрява слънцето. Праща светлина. Носи радост за живота тя. Най-красивият момент е изгряването на слънцето. Слънцето представя божествения живот, който постоянно изгрява в душата. Слънцето символизира Бога на физическия свят. То е велик принцип, който дава живот. Слънцето означава любовта на човека към Бога. Живата вода. Това е Христовото знание. Светлината е език на слънчевите жители. Те, като си говорят, образуват светлината. Светлината носи Божието благословение. Тя е жива и силна. Тя прониква навсякъде, лекува болести, недъзи. Тя разкрива нещата такива, каквито са. На нея всичко цъфти и зрее. Вие търсите Бога само отвън, а не вътре в себе си. Приемете Бога първо в себе си, в своята душа, в своето сърце, в своя ум, като израз на велики мисли и чувства, като подтик към добри и възвишени дела. Оттам погледнете небето, звездите. Спрете се пред изворите, пред цветята. Вижте планините, долините. Оставете се да ви лъхне тихия ветрец. Навсякъде е Бог, вън и вътре у вас. Упражнението квадрат говори, че трябва да имаме оная права мярка, с която се мерят нещата на земята. При него лицето се обръща последователно към четирите посоки на света – изток, запад, север и юг.
Изток означава правдата, юг – добродетелта, север – истината, запад – животът на земята. Запад показва какво благо е истината, правдата, добродетелта на човека. Мъдрецът намира щастието навсякъде и във всичко. А обикновеният човек само в специфични неща и места. Глуповият пък намира нещастието навсякъде и във всичко. Хората страдат, защото не са мъдри. Мъдростта е, която дава светлина и знание. Докато съдиш, докато роптаеш, докато се оплакваш, ти си далеч от мъдростта. Смириш ли се, ти си близо до мъдростта. Страданията носят велики блага за човешката душа. В страданията човека се учи, облагородява, развива. Божествената хармония създаде красотата в цялата природа. От нея черпи вдъхновение и сила всяко живо същество. Светлите мисли, благородните стремежи, добрите постъпки са израз на тази хармония в човек. Върху тях почива неговия живот, здраве и щастие. Когато музиката се съедини с движението, тя е красива. Когато се съедини с речта, става още по-красива. Всеки, който служи на любовта, мъдростта и истината, е външно и вътрешно красив. Силата, здравето, красотата идват от Бога, от любовта Му. Любовта дава цена на всичко. Видите ли истински красив човек, ще знаете, че той живее с мъдростта. Само мъдрите са красиви. Ако искате да бъдете красиви, работете с ума си. Красивите мисли, чувства и постъпки ще спасят хората. Това упражнение е като продължение на предишното, но тук е в действие женския принцип, който обработва енергиите, изразени в упражнението квадрат. Понеже живеем в дома на природата, първо трябва да се учим от нея, да прилагаме нейните правила и методи. Най-малката добродетел внася мир, хармония. От всички се иска най-малката добродетел – да прощават. Прошката е пластичност на душата. Прощаването не проистича от човека. Господ чрез духа прощава. Човек трябва да бъде пластичен. Пластичността зависи от духа. Като се стреми човек да живее по Бога, той става пластичен.
Истината е необходимост за душата. Без истината животът няма смисъл. Който има истина в себе си, всичко може да постигне. Ето защо стремежът на човека към истината е вечен, непрекъснат процес. Мощното, великото в човека е неговият непреривен стремеж, който го подтиква напред и все напред. Светлата мисъл и светлото чувство правят духа на човека мощен и крепък. Велика и мощна е силата на мисълта. Силният човек не се дразни. Само с добри мисли и любов той побеждава своите неприятели. Силата е човек да седи над нещастието отгоре. Това е геройство. Няма по-хубаво нещо от това да съзнаваш благородството на духа, достоинството на душата, достоинството на ума, достоинството на сърцето. Всички трябва да бъдат смели в доброто. Когато ви мине през ум една хубава мисъл, или добър подтик, или ви посети приятел, или небето е ясно, или някоя звезда ви харесва, не дейте пропуща тези неща. Всичко това е говор на небето. Оценявайте всичко и се радвайте на всичко. Няма по-хубаво нещо от това да бъдете внимателни към всички и всичко. Божият живот е във всичко. Цветята са дреха на Божиите мисли. Скалите са дреха на Божията мисъл. И облаците, и планетите също. Във всички хора аз търся Бога. В животните, в растенията, в камъните, навред. Няма по-голяма печалба от тази да спечели човек един приятел. Един човек да те обича. Това е нещо велико. Това значи, че Бог те обича. Любовта е от Бога. Пристъпвайте с благоговение към всяка душа, за да пристъпват и към вас с благоговение. Това упражнение е път за развиване на самосъзнанието. Без любов хората не могат да се познават. Където е любовта, там е познаването. За да познаеш човека, ти трябва да го обичаш. Хората обичат плодовете, защото получават нещо от тях. Следователно, човек познава всички неща, които му дават нещо. Невъзможно е да те познава някой, ако никога нищо не си му дал. Да обичаш човека, значи да му дадеш нещо от своите чувства и от своята сила. Това са разменните монети в духовния свят.
Приятелското чувство спада към божествените. То е най-висшето от тях. Истинският приятел никога не може да направи нещо, което не е за твое добро. Събудите ли се с една хубава мисъл, с едно топло чувство? Решите ли да направите този ден едно добро дело? Хрумни ли ви една добра идея? Знайте, че това е Бог. Бог е скрит във всяка идея, която може да ви повдигне, да ви даде подтик и насока. Животът е драгоценен, когато любовта действа в него. Но когато любовта не действа, по-голяма тягост от живота няма. Има един жив Христос на любовта, който живее в нашите души и във всяко благородно подбуждение. Вътре в нашите души, това е живия Христос. Дали Той е в сърцето на един прост човек, на един съдия, учител, беден човек, на едно животно, все едно. Растенията, животните, човека, слънцето, звездите, всичко това съставлява едно цяло, един организъм, в който функционира един велик дух. Чрез движенията на това упражнение, при което се стои на един крак, а другия крак е във въздуха, се дава правилен ход на нервната енергия, засилва се волята. Тези движения са закаляване на нервната система. Човек става способен да прави правилна преценка на постъпките си, да види кое е право и кое е криво в тях и в същото време да ги подобрява. Когато сте в Божия път, умът и сърцето са спокойни. Гледате на всички хора и грешки снизходително. Светло ви е, радостно ви е. Отклоните ли се от този път, идват различни смущения. Стремете се всеки ден да хванете поне една красива мисъл, поне едно красиво чувство, поне една красива постъпка. Доволството и недоволството се дължат на желанията. Колкото по-малки желания има човек, толкова е по-доволен. Да бъде човек доволен от живота си, това значи да цени всичко, което му е дадено. Благодарността е един особен род лъчиста енергия, която човек отправя към разумния свят. В замяна на тази материя, разумният свят изпраща духовна светлина, която осветява пътя му. Душата е слязла на земята,
за да намери изгубеното богатство, което е имала. Трябва да знаете, че вашето щастие не зависи от окръжаващите условия. Щастието зависи от самите вас. Добрите резултати не се получават чрез бързане, но чрез постоянство и любов. Който разбира живота, той еднакво благодари и за сиромашията, и за богатството. Единственото нещо, което повдига човека, то е работата. За да се проявите в каквото и да е направление, трябва да знаете да работите. Без работа всеки е осъден на страдание. Работата е свещено нещо. Работа, свършена с любов, е щастие. Закон. Ти като направиш най-малкото добро, ще дадеш подтик на милиони други хора да направят добро. С колкото по-малка величина работиш, толкова по-големи постижения ще имаш. За да бъде човек добродетелен, той трябва да бъде художник. Добрият човек работи над себе си. Той моделира себе си. Чрез това упражнение в човека се развива усет кога действат слънчевите и кога земните енергии. Красивата постъпка внася подтик в ума и сърцето на човека. Тя му отваря път към светлината. Където и да отиде човек, каквато и работа да започне, той се нуждае от енергия. Сутрин при изгрев слънце земята е най-отрицателна, т.е. приема най-много. Това важи и за човешкия организъм. Затова и сутринта при изгрев слънце той е най-възприемчив към слънчевите енергии. В ранна утрин всякога има повече прана или жизнена енергия, отколкото на обед. Сутрин живи организъм поглъща най-много и най-мощно прана. Затова излизането сутрин и сутрешните занимания са особено полезни. Пуснете доброто да тече през вас. То ще ви освободи от всички оттайки на миналото, които днес ви измъчват. Любовта има много форми и в нея има голямо разнообразие. Тази любов, за която ви говоря,
едва сега идва в света. Ако обикнеш един човек и той става добър, ти го обичаш истински. Животът на който и да е от вас е неоценим. Всички болести и неразположения се лекуват с дълбоко и съзнателно дишане. Онези хора, които не дишат с любов, не могат да възприемат праната от въздуха. Пеенето е връзка между вас и разумните същества. Класическите песни, духовните песни, мантрите, псалмите, формулите, те са връзката за минаване от един свят в друг. Физически, духовен и умствен. Да пребъде Божият мир и да изгрее Божията радост и Божието веселие в нашите сърца. Да пребъде Божият мир и да изгрее Божията радост и Божието веселие в нашите сърца. Да пребъде Божият мир и да изгрее Божията радост и Божието веселие в нашите сърца. Преди започването на следващото упражнение, едни от участниците се нареждат в 12 лъча, насочени към центъра, а други образуват външен кръг около първите. Светлината съдържа в себе си не 7, а 12 цвята.
12 извора, 12 вида материя, необходими за създаването на човешките добродетели. Земята е обвита с 12 обръча или сфери, които представляват особен род трансформатори на слънчевата енергия. Между човешката душа и Бога има 12 класа висши същества. 12-те лъча на слънчеви лъчи означават, че 12-те врати на живота са отворени. Те са зодиакалните знаци и в Откровението също пише за 12 врати. Между Слънцето и човешкия организъм съществува такава връзка, каквато между Бога и душата. Без тази връзка човек не може да се развива. Светлината на физическия свят е израз на духа. Има две течения в природата. Едно течение на енергии от божествения извор на живота и друго течение, което връща енергиите отново към центъра. Този космичен процес има своите аналогии във всички полета на живота. Например, има едно слънчево течение от Слънцето към планетите и друго течение от планетите към Слънцето. В човешкото тяло също има две течения – артериално и венозно, в които кръвта се движи от сърцето към периферията и обратно. В упражнението слънчеви лъчи всичките тези процеси на прилив и отлив в природата са изразени чрез приближаването и отдалечаването на 12-те лъча спрямо центъра. Въртенето на единия партньор около другия е аналогично на движението на Земята около Слънцето и на Луната около Земята. То символизира и движението на човека в затворен кръг, от който той търси изходен път. Когато партньорите се хванат за ръце и започнат да пеят "Ти си ме, мамо, човек красив родила",
Това е излизане от затворения кръг в един отворен свят. Това е освобождение. Това е моментът, когато човек излиза от затворения кръг на личния живот и влиза в света на любовта. Следват движения на ръцете като отваряне и затваряне на цвят, чрез което се хармонизират положителните и отрицателните енергии в човека. Пляскането е израз на радостта от свободата и влизането в новия живот, който сега се ражда на земята. Който играе тези упражнения на слънчеви лъчи, ще придобие свобода. Когато ги изпълнявате, вие си припомняте онова, което сте учили по-рано в миналото. Чрез слънчеви лъчи ви направих свободни и ви заведох в света на дарбите. Тези упражнения освобождават човека от грижи. Той е рай. Раят е място, където съществата се обичат и живеят едни за други, дето са любовта, мъдростта и истината. Там е раят. Пентаграмът е символ на разумния човек в пътя на неговото развитие. Човекът, изправен с ръце протегнати в страни, представлява жив пентаграм. Тази част на паневритмията се играе на групи по 5 двойки, които се движат и се разменят местата, описвайки при движението си петолъчка, вписана в кръг. Цялата фигура се изпълнява 5 пъти, при което всяка двойка преминава през всички върхове на пентаграма. 5 върха съответстват на 5 велики добродетели – любов, мъдрост, правда, истина и добродетел. Условно се назовават глава, крак или ръка на космичния човек, който целият пентаграм символизира. Движението на двойките през тези върхове показва, че разумният човек прилага тези велики добродетели в живота си. Досега предимно се е говорило за добродетели, а сега вече трябва да се поставят в действие, да оживеят в живота на човека. Психичното действие на пентаграма е именно това. Неговото изпълнение съдейства за прилагането, реализирането на добродетелите в живота на човека и на цялото човечество.
В своя духовен път човек работи последователно с 5-те добродетели. Гради своя живот с силите, които те съдържат. Чрез пентаграма се дава подтик на цялото човечество да се приведат в действие 5-те добродетели. Пентаграмът показва и целият път на развитието на човека и духовните етапи, през които той преминава в пътя на своето развитие. Живия кръг на паневритмията е емблема на един съвършен хармоничен живот, към който човечеството се стреми. Той е предвестник на една нова възвишена култура, която иде. Той е жив център на силите на разумната природа, които действат сега в човешката душа. Пробуждането на душата е зазоряване. Един вътрешен прилив на светлина, знание, сила и живот. Виделината се проявява. Разумни напреднали същества участват в това явление. Те го създават със своята мисъл. Душата се пробужда за един нов живот. Божественото слънце изгрява. Настава ден. Настава време за учение и работа.